Здравейте! Скажи малко, пусна вие нещо. Пуснах я! Не мога да искам вие с корен блъскането ми. Опа, сори, сори. Аре, так не клипа. Почвам го. 3, 2, 1, давай. Почна ли го клипа? Отдавна. Здравейте хора, идете до топ старт, много хубави. Как да си пусна да си взема пръчката? Аре, само сърце. Само сърце. Това е сума, не е за ръце. А мен ми лагаш ми много ти. Как? Лоло. Да знаеш, на едно кръв съм. Опа! Не те виждам. Аки, бичи! Бична. И здравейте хора, ние сме Ронекс, All-Star. Тремайонек, всъщност. И днес играем Сумо Туледжит. Ще ви кажа защо той гори. Защото аз влезах през него, затова той гори. Сега имикът ми се кефи. Кефи ми се. Ще направим един Dragon School. Ще направим Dragon School на креатив. Чакай се Регина. Няма. Играем си. Много си добре. Бихта! Ти ма слейна. То път влезахме на... Ще влизаме на раунд, аз ще кажа кога да влезем, да можем да горим. Ще снимаме и на X-Run състезание. Сети това. Можем да се... в същия клип! Пак ще... Факи! Това е един много скучен, много интересен. Къде се бях ръгнал фак? Аз съм много добър. Си на коя място ме беше казал бакнал? Фейл. Вижте, тук се образува петица. Там се образува П. Кажи на някой морско... Вижте на водно конче. Аз още ти говоря. Ама аз се виждам, много цепиш иначе. То път ще ме би майче, усещам, че ще ме победи. Аз съм царя на сумото. Мен ти няма паза. Ти пала като някаква такова. Последна игра в работа да играем. Мога играта е забавна. Да играем последна игра и после да цъкаме на X-Run малко да състезателно. Здравейте, човек. Нали, да се накара, че мога да доминират нас лайка да пишете. Да, ще включим следващите клипове. Майя ще участва с нас. Ако искате, може и ви да участвате, ама не когато участва и тя. Тя участва, защото не... Приятел! Да се регени хилта, плиз. Отседам се регени хилта. Слабак. Ти си слабак за това. Но да не се регени, не ма би, да се регени на хила. Аз съм напълна, ти не си му отседам да бих игра. Малко, искам да ида. Яма шибнима. Шибнима! Не е толкова слабо! Айде да играя, аз няма да играя. Следна игра, айде да се спираме. Мислям, че това е по-добър играч, че сега ще го случим. Няма да ме X-Run ще снимаме и това е. Не искам си на X-Run. Аз иде. X-Run състезателно. Много ще им помогнете, ако имате приятели, които гледат. То път без такива. Който победи, просто ще го призна. Ще бия. Бях паде. Дайте, отивам. И това... Чакайте, ще ми пишат.